Биляна излиза за своето трето изпълнение в европейския шампионат. Лента. След 9,9 на топка и 10, единствената максимална оценка на бухалки вчера. Диляна така се играе за титла. Това момиче толкова много ни радва със своя дух, със своето желание. Диляна, дебютантката в Страсбург, световна шампионка. Диляна, дебютантката на европейски шампионат, ще се умее ли да запази позицията си? Сега оценката решават Феро Франция, Чермели Италия, Валенти Испания, Ситнянска Чехословакия, предвождани от съдията арбитър Валентина Батаен. Начало за Диляна. Чудесно начало и още малко, докато проследим изпълнението и с образ. Много трудно, много интересно състезание. Българите дошли да наблюдават това първенство, се радват и със право. За изпълнение с бухалки излиза Галина Белоглазова. Две оценки по 9,95 във вчерашния ден на обръч и топка. Еднакви шансове с Диляна Георгиева. Диляна спечели максимална оценка на лента. Как ще изиграе своята композиция Галина Белоглазова? Това е съчетанието, което познаваме от световния шампионат в Страсбург. Всъщност съчетанието, което реши изхода на борбата за световната титла. В последната секунда на своята комбинация Белоглазова тогава изпусна едната от двете бухалки. Музиката е из балета Жизел на Адам. Thank you.
колко с максималната амплитуда, на която е способна Белоглазова, не с амплитудата, с която вчера игра своята топка. Разбира се, тактически Галина постъпи много правилно, тъй като тя ще завърши с един сравнително по-лесен уред, който носи по-малко рискове, лентата. Беше много важно да завърши съчетанието с бухалки без грешка. Това тя успя да направи, но мисля, че няма да получи толкова висока оценка, колкото Диляна. Все пак да изчакаме мнението на съдиите, бригадата на бухалки, Фогел Швейцария, Думки, Федерална република Германия, Шумер Австрия, Гур, Германска демократична република, арбитър Мария Гигова. Правилна е тази оценка, дори не знам кои са съдиите, които са дали десетка. Имаше моменти, в които се чувствате натежаване и липса на, повтарям, максимална амплитуда, която е абсолютно необходима, за да се получи десетката. Но тази реакция на публиката ви подсказва нейното отношение към Галина Белоглазова. Ние, разбира се, я споделяме, но когато толкова наблизо виждаме две съчетания и следим извънредно внимателно тяхното изпълнение, не можем да не открием разликата в двете композиции. 9.95. Анелия. Първо изпълнение за днес. Топка по музика на Гершуин. Лятно време. България, Карли, Швейцария, Зинкович от Полша, съдия арбитър, Сърце, Германска федерална република. Докато очакваме резултата, ще го видите на екраните. Чуйте какво сподели Неска Родова преди да започне днешното състезание. Вчера беше един много труден ден за вас. Как оценявате изпълнението на трите момичета и какво очаквате от днешното състезание? Вчерашния ден не беше първият труден ден за нас. От Стелян Гъдник съм. Това е четвъртото поредно състезание, в което момичета се поставени в подобна ситуация.
да се борят не само със своите съперници, да се борят преди всичко с поведението на съдиите. За четвърти път оценката на Анели Раленкова в бригадата на Лента е понижена. При оценка 3 десетки се получава 9,90. Разбира се, почти не са за това. Но, разбира се, тази ситуация се отразява на момичетата. Стават по-нервни. И въпреки всичко, аз се възхищавам от тяхната издръжливост, от тяхната психическа устойчивост, от тяхната борбаност, от желанието им да покажат твоята гимнастика. И така, какво можем да очакваме днес? Не мога безконечно да изисквам от момичетата. Не мога да кажа след вчерашния ден как ще стартира днес. Бих искала да играят силно, а нека класацията да решават наистина съдиите. Надяваме се, че те ще играят така както вчера, защото това е най-важното. Дори да загубим с достоинство. Играе румънката Алина Драган. След нея очакваме с интерес изпълнението на Даля Коткайде, която, както вече всички знаете, бе на втора позиция във временното класиране заедно с Анелия и Лили след вчерашния ден. Надявам се всички сте видяли максималната оценка на Анелия на топка, напълно заслужена. И така тя набра 29.85, колкото до момента има и Галина Белоглазова. Изпълнението на Даля с Лента ще разреши многобройните въпросителни до голяма степен, но не няма да бъде краен отговор. Остава още по един уред. Сигурно игра и Далек от Кайте, и то с един от традиционно най-силните уреди на съветските гимнастички. Интересно е как жребия постави толкова близо една до друга двете европейски шампионки от Ставангер, Анелия и Далия. Благодаря.
Лиляна излиза за решаващото изпълнение с обръч. Решаващо. Диляна Боец, много трудно може да си представи човек на какво огромно психическо натоварване е подложен един спортист, когато знае, че на всяка цена трябва да направи най-доброто, на което е способен. И то в момент, когато на карта е заложена не само неговата лична чест, а честа на неговата земя, на неговия народ. Много трудно можем да намерим думи за това, което направи Диляна на европейския шампионат. Мога да кажа, че всичките изпълнения на всичките уреди бяха близки до съвършенството и напълно заслужиха високите оценки, които получиха. Като изключим, разбира се, малката грешка с топка в края на съчетанието. Тук виждаме оценка 9,90 на светлинното табло на обръч арбитър Шишковска Полша, паточка номер 1, Фредсунг Дания, Овсянникова Съветски съюз и финландската Сираи Вайя. Просто не виждам за какво съдийките могат да се хванат и откъде да измислят тази десета, след като нямаше нито едно изхвърляне с нарушаване плоскостта на обръча, нито едно залитане и навсякъде нещата бяха с кибернетична точност изпълнени. 9,90. Нека съдиите имат свое мнение, аз лично не го споделям за този обръч, за това упражнение. Диляна заслужава поздравления за това, че в финалната част издържа психически и ни представи едно чудесно съчетание. Последна дума на Галина Белоглазова. Съчетание с лента. При оценка 9,95 ще се изравни с Диляна. При максимална оценка 10 ще стане европейска шампионка. Трябва да има движение, не веднъж.
сме потвърждавали това правило основно? По-моему, по-голяма вероятност има да видим оценка 9,95. Вие виждате очарованието на Белоглазова, как топло и радушно я посреща публиката. Съчетанието беше изпълнено без груби грешки. Съвсем естествено предпазливо, защото и за Галина това е големият шанс в нейната кариера. Тя още не е била абсолютна шампионка. Но моментите, на които обърнах внимание, ме карат да мисля, че максимална оценка не бива да се получи, особено голямото изхвърляне на лентата, където статично просто стоеше отдолу и изчакваше уреда. Оценката на Галина Белоглазова 9,95. И така, двете с Диляна Георгиева в тези минути са европейски шампионки. Анелия. Последно съчетание. Изравнява се с тях при 9,95. Къде да си отдъхне човек, толкова сложни, толкова наситени с трудност всички съчетания на всички български гимнастички. До последният момент изхвърления до тавана сложни елементи успешно приключи и Анелия. Успешно и сега единствено можем да очакваме нейната оценка, за да разберем дали ще се изравни с Диляна и с Галина, или пък, може би, ако получи максимална оценка, тя ще бъде европейската шампионка. Толкова много въпросителни все още има до края на това състезание. В едно единствено нещо сме убедени, че имаме наистина златни момичета. Десет за Анелия, и така имаме европейска шампионка и вице-шампионка до този момент. Все още има възможност за промяна в лидерката, но за далек от Кайде, в най-добрия случай, ще бъде второто място в многобоя. Дори третото, извинете. Thank you.
И това в края на нейното съчетание още веднъж подкрепя моите думи, казани не веднъж по време на четвъртият европейски шампионат. Тук видяхме толкова грешки в финалните минути, колкото не сме виждали, може би, във всички европейски първенства взети заедно. В последните секунди, тогава, когато състезателката вече мисли, че преодоляла трудностите и завършва успешно своето съчетание. Такова нечисто улавяне имаше на финала и далеко от Каите. Далеко от Каите 9-9, сбор 39-65 и така европейска шампионка в тези минути Анелия Раленкова 39-85. Отличен на Анелия, която запазва своята титла, този път сама. Сребърният медал в многобоя за сега делят Диляна и Галина Белоглазова 39-80. И далее Куткайте на четвърта позиция с 39-65. Дългоочакваният шампионат на лента. Стартов номер 1, Диляна Георгиева, максимална оценка 10 от състезанията за многобоя. Равна на нейната има само Галина Белоглазова. Завърши с оценка 9.85 и по този начин поделя второто място и сребърният медал заедно със своята сънародничка Галина Белоглазова. А златният медал е отново в ръцете на българките Анелия Раленкова и Диляна Георгиева. И тук след тази оценка на Диляна можем да кажем, че имаме златен медал и на лента. Дали той ще бъде поделен, ще разберем след малко. Салто на свет, финален дебат, Малта, Кантон, Шпания. Участието си в четвъртият европейски шампионат в Виена, Галина Белоглазова ще завърши с виенски вал на Штраус. Стартова оценка, както на Диляна, 10. Thank you.
за последния си шанс за златен медал от шампионата на уредите Галина Белоглазова и смятам, че никак няма да сбъркам, ако сега кажа злато на лента за Диляна Георгиева и Галина Белоглазова. Галина Белоглазова с два златни медала от европейското състезание в Виена от многобоя и на лента. Анелия ще завърши този европейски шампионат с съчетанието, което започна. Лентата. Толкова успорваната и лента в състезанието за многобоя. Краен предел. Имаше промени в водачеството. Имаше много напрегната борба и между нашите момичета, коя от тях ще мине по-напред, и между съветските състезателки Белоглазова и Кускайте. Но това беше изпълнение, а Анелия се реваншира. Залата недоволства в момента. Сега да видим кой какво казва. Съдия номер 2 и съдия номер 4 с максимални оценки. Това са румънската и испанската съдийки, които видят максимална оценка за лентата на Анелия. А Хиги от Великобритания и Извор в Норвегия дават 9,9. Крайна оценка на Анелия 9,95. Състезанието трябва да спре за малко. Зрителите с право недоволстват. Но Коткайте не заслужава подобно поведение и затова публиката коректно спира. Thank you.
Стигане за 2-3 десети. Направят повече от 2-3 крачки за взимане на падналия турец, които вече отчитат като средна грешка. Мисля, че Коскайте няма да получи повече от Анелия Реленкова и това ми дава право от сега, преди още да съм видяла нейната оценка, да поздравя Диляна с златният медал на лента, заедно с Галина Белоглазова, която завърши състезанието по убедителен начин. Анелия с бронзов медал на този урец, даде Коскайте с оценка 9-7. 9-7 в изпълнението на лента. Ще се класира на четвърто място на този уред. Постави първа традицията на големите успехи, връчи лично златните медали за бухалки на Диляна Георгиева и Анелия Раленкова. Заслужен успех и за двете ни гимнастички за Диляна, която освен златото на бухалки, още най-голямото отличие на лента и готови значи да кажа. Диляна Раева от Амстердам от 70-те години. Те са с 7 златни, 2 сребърни, 2 бронзови медала. Бронзовият медал на бухалки за Галина Белоглазова и Дарья Коскайте. Медали за лента на Диляна Георгиева и Галина Белоглазова от съдията арбитър на този уред Валентина Батаен. С бронзов медал на последният от четирите уреда Анелия Раленкова. Хубаво е, че имаме такива момичета, такива спортистки, които от време на време периодично създават истински празници за душите ни, карат ни да се чувстваме горди
с това, че сме българи, дават ни едни красиви, зрелищни, неподражаеми уроки по сила на духа. Thank you.